Здравейте, приятели на канала Огън и Истина. Да пречистим енергийното пространство. И да видим какво е посланието за деня. Посланието на картите за деня. Така. Посланието на картите за деня. Ами днес се очертава ден, в който най-вероятно ще отвърнете на някакво нападение, което сте имали наскоро. Може би от бивши партньорства, бивши любови, бивши жени, бивши мъже. Ще се появи някой човек, който ще ви помогне също. Най-неочаквано за вас ще се появи човек, който ще ви помогне в правилна насока, така ви насочи как да се преборите чисто. Най-вероятно това са хора, които са се опитали да ви правят магии или някакви крадници върху вашата енергия, да ви крадат изобилието. Тъй че това е картата на деня. Внимавайте с кого общувате, но ще се появи човек, който ще ви помогне и това най-вероятно ще бъде деня, в който ще се появи този човек днес. Нека това послание намери всеки, който има нужда от това. Благодаря ви за гледането. Последвайте ме на канала.